Знаете ли коя е най-голямата тъпотия, която са сътворили япончетата по отношение на фаровете на Subaru B13 Outback и Legacy? Ако не знаете, останете с този епизод и ще разберете. Здравейте, аз съм Оги, фарове ОРГ, и днес ще ви покажа работата си по фаровете на Subaru B13 Legacy и Outback. Така, споменах естествено, че ще ви кажа каква е страшната тъпотия, която са сътворили япончетата, но това ще е след мъничко. Сега ще ви покажа първо защо дойде това Subaru тук и какво ще се случи, ще ви обясня също. То дойде, защото фаровете му изглеждат по този начин. Оксидирали и ужасни и съответно и не светят. Другия фар, понеже съм малко забраван, вече всъщност е полиран и защитен с фолио и затова изглежда като чисто нов. Обаче всъщност не свети. Сега ще включа къси светлини и ще видим каква е основната причина собственика на тази кола да дойде тук. Май ще трябва да дам на контакт. Само една секундичка, че ключа не е в мен. Взех го вече ключа. Даваме сега на контакт. И сега ще видим колко светят тези фарчета. Така, ето ги. Единия и другия. Веднага ще ви направи впечатление, че отдясно има повече светлина. И това е защото стъклото вече е абсолютно прозрачно. Обаче колата като дойде беше в състоянието на и двата фара бяха такива и съответно пълна трагедия със светенето. Сега една идея по-добре. Сега свалям пак фаровете, влизам вътре в работилничката и ще видим какво има състоянието отвътре и ще разберете съответно каква е тази феноменална тъпотия, която япончетата са сътворили с тия фарове и съответно по какъв начин тя се оправя. И продължаваме да се питаме каква е тази тъпотия, която са сътворили Subaru. Както виждате, там съм подготвил две лупи, които всъщност са тъпотията, която Subaru са сътворили, но първо ще ви покажа какво аз пък сътворих по това Subaru. В момента колата е на къси светлини, плюс габаритни, естествено. Няма как на къси без габарити. И искам да ви покажа сега вече как свети. Помните, че нямаше абсолютно никакъв помен, особено от шофьорския фар, като светлина на стената. Сега даже ще затворя гаража, за да може да прикрием малко светлината, която влиза отвънка. Но макар и да е така, виждате, дори там в края се вижда крайчица на светлината, която генерира прожектора. И вече виждате при еднакви условия преди това всъщност какво е светенето на тази кола. Виждате, започва от 2 метра пред автомобила и си продължава напред. Перфектно отрязване, изключително широко и абсолютно нищо общо спрямо преди. Сега ще ви покажа и самите фарове как изглеждат и защо светят по този начин. А след мъничко ще разберете защо не светят заводски по този начин. Така, сега тук остава, за съжаление, габарит автоматично се включва с колата. Сега ще махна контакта, за да не ви заслепява камерата и да виждате по-добре. Така, помните в какво състояние бяха фаровете. Дигам чувствеността на камерата и виждате в момента какво състояние са. И виждате черешката на тортата, билет прожектора тук, който
отгоре само двете лещи за допълнителните диоди за дълги светлини, освен това, че отваря основната секция за дълги, както всеки един биксенон или билет. Ето го и другия фар. Него може също да го сравните с това как беше само когато беше полиран и сега като е полиран и отвътре. Така, а какво всъщност тъпо са сътворили Subaru? Ами, по ето този начин изглежда заводския прожектор. Тук се слага крушката и се защипва с тази пружинка. Обаче цялото това нещо е пластмаса. И с годините обикновената крушка, а не дай Боже пък хептен, ако някой е забил ксенон, от греенето се получават нужди от такива еквилибристики. Защо? Защото тук кръчето, в този случай, се чупи. Това е пластмаса. Виждате как е почервеняла вече, покафеняла. От жегата се препича и като всяка една пластмаса от циклите топло-студено, това нещо се разрушава. И няма как въобще кружката да бъде захваната, освен с някакви такива неща. Като тук, в този случай дори не е чак толкова трагично положението, защото много често просто целият този цокъл се изпича, остава една дупка, то съвсем скоро щяло да се случи, вижте тук как е препечено. И като се случи това, кружката вече за нищо няма как да се захване и започва да се мънахерца в нищото. Освен това, тя не застава по начина, по който е предвидено да седи в този прожектор, разваля фокусното разстояние и дори някой да изобрети начин, по който да я закрепи, той не може да я закрепи точно в същата равнина, в която е трябвало да бъде закрепена. Това нещо измества фокуса на прожектора и фаровете стават хептен съвсем светещи, колкото просто да не ви спира полицията вечерно време. Ако ви е харесало видеото, искате да виждате и новите клипчета, които ще качвам, да разберете разни подробности за различните автомобили и техните фарове, знаете как да ме намерите. Цъкате едно subscribe в YouTube, камбанката за нотификации, цъкате едно последвай на страничката във Фейса или ме търсите в Google Фарове.org, звъните ми по телефона или ми пишете лично съобщение и аз ще ви отговарям. Чао и до нови срещи!